И какво става, хора? Аз съм TheGamerBG. Както виждате, днес ще правим един лайв стрим. Да, влязох в един план. Сега ще изгаза. Добре, нека първо да играем някакво един на сега. Тогава ще ви обясня какво ще правим. Да, може би вече знаете, че имам биби, може би не. Ако не знаете, да, имам я. Падна ми се от малък бокс и искам да развивам доста, обаче днес ще играем с друг герой и той ще се казва Герой Шебе. Защото аз с Герой Шебе ги пръскам, в смисъл няма част от мене. Окей, малко бъде. Добре, малко бъде. Окей, хора, тук беше някакъв друг бъдем, който... Бъде си, няма бъде. Къде си, не знам. Окей, хора, сега ще се промъкна. Място бих напал. Добре, аз бягам надолу, ви се бих. Ще отида така мазно в центъра. А, тя иска да мога. Колко хора сме? Четирима. О, тая сега ще извърши твато. Окей, хора, трето място, нагле. Кажи ми, че е трето място. Йес! Да, от шопа взех безплатните... Така, нека продължим. Каже събрание, ама няма да има нито събрание. Окей, мерси, че си... Добричък. Окей, хора, продължаваме нашата мисия за едно първо място на шоудаун. Не, умрях. Не. Да, и сега дадох жертва на Колд. Смисъл... Ох, място ми на 3 кубика. Окей, хора. Имам една кутия и не знам да бъде отворя и да събирам. Ай ще игра още да събирам. Добре, хора. Така, продължаваме.
джакпот. Бам! Не, защо мама там бе? Това беше. Окей. Както казах, каналът се завръща вече за трети път. Лайвстрим. Да. Така че каналът се възвръща вече, ще правя какъв всеки ден, ако мога. Защото знаете сега в Францията на YouTube. Да, може и вие да нямате, но аз не самичи. Аз ще обикадам из центъра, хора ще кампия една игра. Надявам се да не ми убият да като кампия. Умитам се от тук, хора. И умрях. Добре, трето място е добре. Даже май четвърто. Четвърто. Токена не ми стигна, бе. Знаете, има оферта по някой път за 60 джема. Доста пъти ми се е падало да има, обаче, познайте кой няма джемове. Разбирах, аз никога нямам. Аз имам много скинове. Не мога да се оплача от скиновете, но... Добре, удрям с едни бежични слушалки. Окей. Втори бокс. Ще имам за още един май. Ако имам 400 на сега, ще имам. Даже 34. И 24 ще остана. Да не да имам за още един бокс. И хора, могате се. Точно сме ти приятел.
ще си го уби там. Аз с колко хора бях ли? Аз виждам гълно от тук, бе. Уби го. Ела на сам, ела. Пусна. Не, забивам интернет. Пакан интернет! Добре, хора, продължаваме. Да. Нагда е така трябва да е. Да, точно. А не. Хора, няма да ни стигне за точно 2 токена. Тоест 12. Не знам, май имах още токени. Не знам, сега ще видим. Да. Добре, поне ми дай няколко токена. Ох, за 2 токена няма да ми стигне, бе. Защо така става точно в къде? Хора, продължаваме. Така, обещавам, този път стягам се и пръскам. Просто ще играя моята тактична тактика, която тактична тактика е да... ...отивам на центъра и който и го пръскам. Също това е тактичната ми тактика. Да знам, че за това малко странно. Добре, хора, не знам, че ах ти, как я бяга. Окей, сега топлим, ще я приемим. О, перфектно дойде. Перфектен. Аре бе, човек. Майко, дай сега ще се регенерира. Мак, я чо. Сега сигурно... Оу! 100% съм бил бъгъжда.
кампи! Най-мраза и такви с хора, дето кампят. Добре, хора, продължаваме. Няма смисъл. Добре, мога са някакви токени да ми даде, докато снимам се. Само 22 часа за едни тъпи токени. Да, мерси, че ми забиваш интернет, перфектен си. Ах, то дай на майка, кога го мразя на право. Значи като му оби, дай на майка, право не да се мразя. Мерси, че ме се боли. Ах, не, не спай, не. Няма. Ай, стига. Тук нямаше да някой. Не. Няма никой топ буретът. Не, не, дано да умреш. Добре. Такова малко мълчание, за да видя. Смисъл, малко мълчание за боксовете. Нека ги отворим, могате се за нов герой, ако не ми се падне. Това е. О, 3 джема, ей! Имам 10 джема. Аз съм най-вигликия. Влад Димо Академии, 7. Това е реалната група, гледа. Бреж гледа, това е подклон на Лимон Академията. Това е да пишете на Лимон Академията, това е да подпълнсе. Окей, смисъл ще вгаза, но на кое място? На 10-то, на 9-то. Добре, хора. Смисъл няма да бъда вече в саламите на Игби, защото там няма много активни хора и почти никой не играе, честно казано, но както и да е. Той е по-малко купи от мене. Yes! Yes! Хора, чак сега 58 минути ще имам толкани. Такива, ей тук където са. Штоинг, штоинг.
Да, до тук съм стигнал. Както знаете, от мегабокса нищо не се падна. Биби ми се падна от малък бокс. Казвам го още в началото на този клип. Лайвстрим, както и да е. Не знам какво правим, иска да го спирам. Защото никой не го гледа, пък няма смисъл иначе да продължавам. И да, хора, това ще бъде за днес. Този лайвстрим беше кратък. Мисля да направя още един днес. Днес е петък, не го кажете ми, че е петък. Yes. Значи днес вечерта, запомнете, ще има лайвстрим. Лайвстрим, да. И да, това е за този лайвстрим. Ако ви е харесал, можете да ударите по един лайк. За мен. Да се абонирате за канала и да, нямам какво друго да кажа. До нови срещи.